1 милион лева в отстъпки само за един ден. На 9 декември Емак празнува първата си годишнина. Забавлявай се през уикенда. Ще пазаруваш понеделник, когато всички продукти ще са промоция за нашия първи рожден ден. Очакваме те на 9 декември на emak.bg. Подготвили сме ти 1 милион лева в отстъпки и ваучери. Получаваш и безплатна доставка. Емак.